Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Държавност, общество, сигурност. Най-накрая на 49-я български парламент се получи една добра вест от него. В днешния ден беше гласуван закон, който ограничи и забрани рекламата в националните медии. Отдавна трябваше да се случи. С това приключи сякаш периода на един изобличен по Магнитски министър на финансите, говоря за Влади Горанов, който отвори ерата на хазартните игри и рекламата в медиите. Сега поне ще имаме изравнени възможности в сравнение с другите медии. Защото обществото печели от това решение. Вчера имаше една дискусия в Съюза на българските журналисти с темата "Свободата на медиите и правата на журналистите, скачени съдове с демокрацията". Да се сетих за едно интервю, постоянните зрители на телевизията ни са го видяли през миналата седмица с Стефан Продев от 2000-та година интервю, в което той малко разочаровано казва: да, трябва да помним, че освен демокрация има и лъжедемокрация. Та трябва да се браним от лъжедемокрацията. Ще видим дали хазартния бизнес няма да предприеме някакви мерки, да върне частично лобистите пък на хазарта, заинтересовани от комисионните или от влаганите средства и от поръчаните теми, които да се разработват в медиите и позициите по основните въпроси на развитието на държавата ни, на сигурността ни, на глобалната ни ориентация. Като казваме държавност, общество, сигурност, между тях или с тях успоредно е икономиката. Икономиката, промишленият потенциал на страната, индустриалният капитал, който в условия на политически кризи според мен си върши работата, защото страната ни, слава Богу, не е в икономическа криза. Имам подходящ събеседник по темата капитала, промишлеността и икономиката. Добър ден и добре дошъл на Васил Велев. Добър ден. Васил Велев, като прочетох биографичната справка, отличник от време на средното образование. След това военно образование в школата в Долна Митрополия по така актуалните оборудвания и техника на самолетите. След това завършва икономика, след това завършва техническия университет. Тоест, ако използвам един човек, дал доста на българската наука и самочувствие на нацията ни, Ангел Балевски, казваше: за да развива нещо човек, трябва да има предварително навито. Та Васил Велев има доста навито. И това го прави успешен с делата, с които се захваща. Познавам се с него от доста отдавна, от времето, когато беше директор на Републиканския център за техническо и научно творчество за младежта. Творчество, което немците взаимстваха от нас и направиха клубове по кварталите. Чехите запазиха техническото и научно творчество за младежта, а ние сякаш го забравихме. И като го забравихме, сега вече в качеството на председател на Асоциацията на индустриалния капитал, първият ми въпрос е: липсва ли ни технически подготвени с интерес към науката и техниката млади хора, които да захранват развитието на българската промишленост, на индустрията? Това е основното непокрито търсене на пазара на труда. Всички проучвания, които се правят и от официалните институции, като Агенция по заетостта, и от изследователски центрове, а и тези, които ние правим сред членовете си,
говорят за едно и също. Има остър недостиг на инженерно-технически кадри, както с висше, така и с средно образование. Машинни оператори, инженери от всички специалности, природно-математически науки. Това е основният недостиг. И за това проблемите са коренът и в план приема, но и в посланията, които се правят, и в отсъствието на едно ранно ориентиране, разкриване на заложбите сред децата и младите хора, дарованията, които имат, или наклонностите, поне в сферата на природно-математическите и техническите дисциплини. Изчезнаха техникумите, изчезнаха към министерствата промишлени училища с ранно специализиране. Да, завършващите професионално образование са по-малко от тези завършващи профилирани паралелки. Матура по математика полагат от порядъка на 2000 деца при завършващи средно образование 35-40 хиляди. Тоест, виждате порядъка на 5%. На 20 души един се явява на матура по математика. Тоест, понеже това е по-трудно, трябва да се учи и като в ранна възраст не са открити наклонности, заложби, така че това да го прави детето с желание, вече в гимназията става много по-трудно да се ориентират и пренасочат оттам и в техническите висши учебни учреждения, образователни, попадат все по-малко хора, по-малко млади хора и конкурса става все по-слаб на практика. Остават незапълнени места в първи курс и съответно това, което пък произвежда... Вие сте в настоятелството на Техническия университет? Да, в Технически университет София, който е най-престижното висше техническо училище у нас, но даже и там има незапълнени места. И то няма как да бъде по друг начин, при условие, че план приема само в държавните училища, висши училища, е близо до броя на завършилите, дипломиралите се в 12-ти клас, т.е. завършили средно образование. А като прибавим към това и частните висши училища и платеното в държавните, плюс тези, които заминават да се обучават навън, излиза така, че на един зрелостник, абитюрент, има 2 места в първи курс. Завършват не всички от тези, които записват, и от тези, които завършат, пък 40% работят на позиции, които изобщо не изискват висше образование. Тоест не е нужно било да харчат парите на данъкоплатците и на родителите си. Имаше май като понятие изчезна научно-техническа интелигенция в миналото, свързано и с развитието на науката. Ето, например, отделя държавата, не много, но 30 милиона годишно в фонд научни изследвания, само че там се разработват теми с изричното условие, че трябва да са за фундаментални научни изследвания. Дори съдебни дела се водят за разработена и финансирана от фонд научни изследвания тема, която, да кажем, е имала след това практическо приложение. Подписва се декларация от авторите на колективите, че няма практическо приложение и няма да се използва в практиката. Нещо абсурдно. Индустриалният капитал има ли възможности? Какви са измеренията на индустриалния капитал в България? Аз казах в началото, че държавата икономически, ако не се ускорява, то поне стои на едно постоянно ниво. Какви са измеренията на индустриалния капитал? Ние в
Европейския съюз като дял на индустрията в брутната добавена стойност стоим добре. Над средното сме. Даже последните години, 22-23, дело е от порядъка на 30%. В Европа беше поставена цел при реиндустриализацията да стигнем 25%, всъщност е средно 20%. Тоест ние сме с 50% над средното, но преди време бяхме 2 пъти по-голям дял, над 60% дял на индустрията. На какво се дължи спада? Спада се дължи като цяло на деиндустриализацията на западния свят. Всъщност Европа реши, че Китай ще произвежда вместо нас, а ние ще развиваме само иновации, ноу-хау, технологии, но те технологиите и иновациите заминаха с индустрията. И сега Китай е лидер в повечето водещи области на технологията. А защо ли ни обръща внимание Китай? На една конференция шокирахте аудиторията с това, че казахте, за една година Китай е направил 1 милион инвестиции в България, колкото струва един апартамент в центъра на София. Въпрос на политика, очевидно и европейската политика не е такава да привлича инвестиции оттам. Но като цяло при нас много се влоши инвестиционната среда и ние имаме спад на инвестициите като дял в брутния вътрешен продукт. Инвестиции като разходи за дълготрайни материални активи, отнесени към брутния вътрешен продукт. В добрите години на добър растеж около приемането ни в Европейския съюз, 2004, 2005, 2006, 2007 година, бяха порядъка на 30-35% разходи за ДМА към брутния вътрешен продукт. Сега следващото десетилетие спаднаха на 20%, а сега са под 17%. Тоест тогава ни убеждаваха на края на годините, които цитирахте, че плоският данък ще увеличи инвестициите, случи се точно обратното. Всъщност плоският данък изсветли икономиката и внесе динамика и във възнагражденията. Но насърчаване на инвестициите чрез опрощаване на данък, когато той е и без това нисък, няма особено голяма роля, макар че дълго време след това действаха такива преференции в регионите с по-висока безработица. Не се плащаше корпоративен данък, ако печалбата се инвестира. Вашата позиция за плоския данък сега, след като в оценките на Международния валутен фонд и на Световната банка ни препоръчват да променим данъчното си законодателство? Нашата позиция е категорично против. Ние смятаме, че пропорционалният данък е справедлив и е едно от малкото ни предимства пред конкурентите, което имаме. Разбира се, то само не действа. Трябва и сигурност на собствеността, трябва правна сигурност, трябва добра регулаторна среда. Като цяло Европа е претоварена от регулации, а в България на всичкото отгоре европейските директиви допълнително се позлатяват. Тоест имаме надрегулиране, пререгулиране, допълнително регулиране над минимално изискуемото от европейското право. И всичко това гони инвеститорите. Ако и корпоративният данък и данък върху доходите е голям, съвсем ще се сбогуваме с тях. Този данък от 10% върху доходите на физическите лица всъщност е мощен стимул за развитие на високите технологии, IT сектора, софтуерната индустрия, където възнагражденията са всъщност голями и се получават допълнително облегчение от максималния осигурителен доход. И България е по дял на добавената стойност от тези индустрии на трето место в Европейския съюз. Тоест с трети най-голям дял в брутната добавена стойност от
в IT сектора, което е много добра характеристика. А с всичко това ще се сбогуваме, ако направим една прогресивна скала. Това, до където може да се стигне по посока на търсене на повече солидарност, според нас е това, което започнахме да го правим с елементи на семейно подоходно облагане, т.е. на работещите хора до определен размер, възстановяване на данъците според броя на децата. Т.е. не е необлагаем минимум за всички, а за тези, които имат деца и работят. Колко работни места дава обхванатата в Асоциацията на индустриалния капитал структура? В Асоциацията членуват над 10 000 предприятия, над 100 браншови организации и в тези предприятия са наети над 500 000 работници и специалисти. Това е накратко. Една четвърт от работещите в България. Да, на практика е толкова. Като изключим бюджетната сфера и да, тогава е повече. Но самонаетите са отделно, те са порядъка на 200 000 у нас. Всъщност България има няколко работодателски организации, има известно препокриване в членовете им. Това, което нас ни отличава от останалите, е, че ние сме представителна общност на доставчиците на услуги от общ интерес, а също така на борсово търгуемите компании, на листнатите на борсата компании. Представителни сме и за малки и среден бизнес. Повечето тяхни обединения са ни колективни членове. Минималната работна заплата, имате спор с синдикатите, двата основните в тристранката. Това ли е начинът, както реши парламента, да се формира като 50% от средната работна заплата? Това решение беше взето пак гледайки към следващите избори и борейки се за народната любов и под претекст, че така се транспонира, въвежда Европейската директива за адекватни минимални заплати. Всъщност, това наше законово решение противоречи на Европейската директива и ние сме възразили за това и в Европейската комисия. То е и в противоречие на Конвенция 131, която сме ратифицирали, т.е. приели сме да изпълняваме на Международната на труда. И там също сме се оплакали и там тече производство също по въпроса. Така че тази разпоредба ще се промени в нашия закон. Още повече в регионите средната работна заплата е много различна от тази в София, например. И Европейската директива и Конвенцията на МОД казват, че трябва да се води диалог между работодатели и синдикати. Едно такова механично определяне не предполага диалог. И да се вземат предвид няколко индикатора. Част от тях са социални, част от тях са икономически. Нашето българско родно решение еднозначно определя по един индикатор и то неправилно възприет, защото директивата казва, и изброявайки индикаторите, съотношение между брутната минимална и брутната средна. А ние сме направили съотношение между основната минимална и брутната средна. Тоест малко домати с краставици, но освен това съотношение, директивата казва, трябва да се... Тя шопската салата е такава. Трябва да се види и медианната брутна заплата, трябва да се види и линията на бедност, трябва да се види ръста на производителността, инфлацията и така нататък. Редица критерии. И затова ние сега водим преговори с синдикатите, как да променим тази разпоредба, да добавим към нея и други, да я надградим. Това, към което отиваме, да се определя интервал на база на обективни показатели, в рамките на който да се водят разговори с синдикатите всяка година за договаряне на конкретен размер, изхождайки от динамиката на развитие. Вече редица години и няколко правителства
имат сякаш по отношение на инвестиране на капиталовложение отрицателна политика. Там максимума, който е постигнат, 35% от капиталовложенията. Другото накрая на годината се прибавя към общия баланс, за да излезе дефицита по-малък. Това забавя страната ни, обрича ни заедно с още един проблем, сериозен, демографската криза, на изоставане, а не на наваксване. Говоря за разликите с редица европейски страни. Всъщност ние сме по критерии на последно място и по линията на бедност. Ето сега излезоха данните на КНСБ. Излиза, че 60% от българите са на границата на оживяването, преживяването като доход, а 20% са под линията на бедност. Всъщност, доходите на хората зависят от тях. Те трябва да се образоват, квалифицират, да полагат качествен труд, за да имат достойни доходи. Никой на никого с нищо не е длъжен, особено на здрави прави хора. България има недостиг на човешки ресурси и той се задълбочава. Колкото и сега да има в някои сектори проблеми, предизвикани от икономическите проблеми на Западна Европа, на Европейския съюз като цяло, този недостиг на човешки ресурси, той ще расте. И всъщност посланията не трябва да бъдат някой ви е длъжен да ви осигури, да ви плати толкова, колкото ви трябва за живот. Посланията трябва да бъдат размърдайте си задника, спрете да хренчите. Има такова заглавие на книга, между прочим, от евроатлантически автор. Вижте, коректни сме, политкоректни сме. И вземете живота в своя ръце. Имам внук, който е... Защо, примерно, синдикатите не направят свои фирми и в тях да назначат хора, на които да им плащат толкова, колкото изчисляват, че трябва да получават? Защото тогава това, което произвеждат с тази квалификация, която имат, никой няма да го купи, защото ще стане много скъпо. И тогава същите хора, като купувачи, като клиенти, ще кажат какви са тия цени. Започнах с това, че имам внук, който учи право и който каза: вие сте една мърмореща поколение. Все недоволни, все е малко. Все някой ви е длъжен. Все някой е длъжен, все някой е отговорен. Да, ама не можем да не държим сметка за правителствени грешки, за министър-председатели, които не разбират от икономика, които имат отношение до толкова, доколкото ще ги потупат от някое посолство по рамото към икономиката и процесите. Ето, всички отчитат демографската криза. 2 милиона и 42 хиляди пенсионери в страната. Трябва да се намали броя на възрастните хора, казват. Това става само чрез увеличаване на пенсионната възраст. Другото е антихуманно. Ние имаме много лошо съотношение между заети в реалния сектор, в икономиката, тези, които са нетни платци в бюджета и тези, които потребяват от бюджета. Срещу... Общо аз днес го правих тази сметка. Имаме 2 милиона и 800 хиляди осигурени. Това е в страната данни от НОИ. Те, деца вика, ги знаят поименно, защото всеки има партида. Срещу това имаме 2 милиона и 30-40 хиляди пенсионери, но от тези 2 милиона и 800, които се осигуряват, имаме близо 600 хиляди, които са на бюджетна издръжка. Тоест, те получават всичките си доходи от бюджета и част от тях връщат като данъци и осигуровки. Тоест, те са нетни потребители на бюджетни средства, а не вносители на пари в бюджет.
И така излиза, че от 2008, като извадим тези 0,6, стават 2 милиона и 200 внасят в бюджета, а 2 милиона и 600 потребяват от бюджета. И това съотношение у нас е обърнато. В света е не просто обратно, а е 2 към 1. А при нас е 0,85 към 1. И въпреки това положение, ние имаме нетен коефициент на заместване на дохода от труд с пенсии, който е доста над средното за Европейския съюз, че и за ОИСР. Там средното от порядъка на 63-65%, нашия коефициент е 70%. Тоест 70% от средния нетен доход, който има един човек докато е на работа, го получава като пенсия. Говоря за нетен, защото върху пенсиите, знаете, няма данъци и осигуровки. А вашето мнение за повишаване възрастта за пенсиониране? Знаете, че то плавно се случва до 65 годишна възраст. Да, ама ето закона за висшето образование, университетските професори до 68 и нито ден повече. А има едно английско изследване, с което казва, че в тая сфера... Там е обратният проблем. Те искат да работят. Точно така. А не им се разрешава. Но не им се разрешава. Това изследване казва, че най-продуктивни в сферата на науката и в сферата на преподавателската работа е възрастта между 60 и 70, на второ място е между 70 и 80 и на трето място е между 50 и 60 години. Това така за самочувствие на по-възрастните. Всъщност и продължителността на живот се увеличава и качеството на живот също, така че работоспособността на хората в по-напреднала възраст също с течение на времето се подобрява и пенсионните системи това го отчитат. В някои страни пенсионната възраст е 67, в други се водят разговори за 70. При нас още не сме стигнали до 65, за да започваме следващия разговор. Да, постепенно нарастват. Стигнали сме обаче да си определим за национална цел преминаване към еврото. Вашето мнение по този въпрос, защото да кажем Икономически институт на БАН, редица икономисти от Университета за национално и световно стопанство предупреждават, че преди да достигнем, а сега нивото на цените са 56-57% от европейските, преди да постигнем 80% от европейските доходи, това значи нов скок на обедняването и отново отварянето на ножицата на неравенствата. Защото я си представете, минаваме към еврото и минималната пенсия става 290 евро. Тя и сега е толкова. Всъщност, ние сме вързани към еврото, преди това към марката, от повече от четвърт век. И всички пасиви на това привързване, на този валутен борд, сме ги изконсумирали и ги консумираме, докато позитивите, ползите от това за сега ни обягват. Тоест, от приемане на еврото няма какво да се влоши, има какво да се подобри. Правете разлика между нас, като страна във валутен борд и тези страни, които не са във валутен борд. Тези, които не са във валутен борд, те имат свободата да провеждат парична политика. Ние парична политика нямаме. Паричната политика е правят в Брюксел или в Франкфурт. Прави Еврогрупата, Европейската банка. Докато ние консумираме тази политика без да участваме в правенето й. Влизайки в еврозоната, ще участваме в взимането на решения. Български интерес ще бъде представен и защитаван там. А изключвате ли, че могат да вземат решение по друг курс да превалутират лева към еврото? Не. При 70 милиарда депозити на населението в банките. Има консенсус по този въпрос. Консенсус е у нас. Имаме и сериозен валутен резерв. Има пълно покритие на всичките тези депозити с валута. Така че такъв проблем не стои.
Обратното, при приемането на еврото ще отпаднат редица разходи. Например, ако сега имате сметка в евро и в лева и плащате такси и за едната и за другата сметка, след това от две сметки ще остане една. Половината такси изчезват. Ако 70% от търговията ни на нас и сега е с евро, деноминиране в евро. Тоест ние изнасяме, получаваме за стоките си евро, продаваме тези евра срещу левове и плащаме заплати. После купуваме с левове евро или долари, за да внесем суровини и материали. Тези превалутирания са над 1 милиард годишно разходи, които потъват. Те ще бъдат спестени на предприятията и на хората. Да, но даже това не са най-голямите ползи, не са даже в това. По-бързо се оказва изравняването на цените, които казах 56-57% са сега от европейските, от нарастването на доходите. Редица страни, ето една Румъния си определила 29-та година, чехите говорят за 2030 година и те поставят въпроса с два показателя. Първо, доходите 80% и второ, 80% от общественото мнение да бъде. Ние не водим никаква информационна, пропагандна, ако щете, да убедим хората, че е правилно, че е възможност, която сме приели, ставайки членове на Европейския съюз. И се изненадваме защо скептицизма на 60% от българите е за запазване на лева. Да, обществено-информационната кампания, тя вече започна да се води, много закъсня. Ние от отдавна настояваме за разясняване на така, че някои митови легенди да отпаднат. Всъщност, България за 23-та година индекси на физически обем на човек от населението в стандартна покупателна способност е 64% спрямо средното за Европейския съюз. Да, последна е. Предпоследна, между прочим, е Гърция с 67%. Но в началото на века, преди четвърт век близо, този процент беше 28%. Тоест България беше 28% по стандарт спрямо средноевропейския. Виждате, в същото време тогава Гърция беше 70%. Сега ни делят само 3% пункта. Ние сме 64%, Гърция 67%. Това, между прочим, се отразява и на пречупване на гласите за миграция. За миналата година се оказва, че повече българи са се върнали в България, отколкото българи са напуснали България. Няма научно обоснован праг, при който е правилно да се приеме еврото за разплащателно средство. Но, пак повтарям, ние сме единствена страна от тези, които не са приели еврото, членове на Европейския съюз, където действа валутен борд. Тоест, алтернативите са или да приемаме еврото час по-скоро, или да излезем от валутния борд. Само, че нали помните какво се случи, когато и защо влязахме в валутен борд. Инфлацията беше стотици проценти, хиперинфлация, после имахме деноминация, изтрихме 3 нули. И това стана само за няколко години. Даже за по-малко, за няколко месеца. И не стана без външна намеса. Чужди собственици на банки го предизвикаха. И не стана и без това редица хора да направят пари, защото знаеха кога ще интервенира валутното управление на БНБ. И очевидно не е добра идея ние да развържем лева от еврото и затова ние стоим завързани 25 години. И е крайно време да приемем еврото, защото ние, пак повтарям, солта сме изяли от това привързване, но не ползваме предимствата. Предимствата са и в безкрайен ресурс за подкрепа при кризисни ситуации.
Кои са рисковете? Предимствата са и в статута, в привлекателността за инвестиции. Говорим за предимствата и възможността, а рисковете? Енергетиката, например, зелената сделка, рисковете... селското стопанство. Тези рискове, които изброявате, не са свързани с приемане на еврото. Те са свързани с за нас определено грешни европейски политики. В момента европейската икономика е в стагнация, на ръба от рецесията. Най-голямата европейска икономика, германската, завърши миналата година на минус. За тази година прогнозите са за анемичен ръст от 0,1%, 0,1%. Има ли нужда Европейския съюз от промяна? Френската са около 1%, докато световната икономика расте с над 3%. Руската, на която наложихме санкции, за да я сринем, расте между 3 и 4%, а ние се влачим като Европейски съюз по корем. А Европа се срина. Има ли нужда от промяна Европейския съюз? Фон дер Лайен се кандидатира отново за председател на Европейската комисия. Казва, че тя е опасността за Европейския съюз. Подписва договори за внасяне на храни от Латинска Америка. Европейския съюз, когато започна фон дер Лайен своята кариера като шеф на Еврокомисията, имаше дял в световната икономика, като изваждам Обединеното кралство за коректност в сметките от порядъка на 21%. Сега има 17%. В резултат на управлението на фон дер Лайен, само за един мандат, ние сме се свили толкова, колкото се свихме предишните 3 мандата преди нея, защото това свиване започна от началото на века, но сега по време на нейното управление се ускори тройно. Американската икономика запази своя дял, китайската, индийската, другите голями икономики го разшириха, европейската се сви. Това е достатъчен атестат на нейното управление. И аз не знам на какво отгоре се кандидатира за следващ мандат. Човешката общност няма граници. Така се формират и някои от листите за европейски посланници и у нас. Имаше един филм, където главният герой казваше, че общността е градивна, но по-скоро е разрушителна. Тя ще погуби света. Имате ли като Асоциация на индустриалния капитал предпочитания за европейски политики и коя партия от България може да излъчи екип, който да стане носител на тези политики? Вижте, ние не правим такива обращения и подкрепи. Ама докато не направите предложение да излъчите и министър-председател на България, няма да тръгне нещата добре. Това, което е ясно, очевидно, че Европейския съюз не се развива правилно, не се развива добре. За това говорят резултатите. Когато фактите говорят, трябва и политиците да мълчат и да слушат. Зелената сделка очевидно е сбъркана. Ние имаме много по-скъпа енергия, отколкото нашите конкуренти. И затова щатите растат. Щатите привличат европейски компании, които напускат Европа и заминават там, докато Европа върви надолу. Ако погледнем консумацията на газ, до 2,5 милиона сме стигнали. Гърция нарасна на 7, Турция на близо 40. Цената на природния газ на борсата в Нидерландия е порядъка 25-30 евро за мегаватт час. Това е последните месеци. По същото време в Щатите е от порядъка на 6 до 10 евро за мегаватт час. Тоест от порядъка на 4 пъти до 5 пъти стига разликата в цената на природния газ в Европа и в Щатите. Това определя и цената на продукцията. А в България е още по-скъпа от средноевропейската. И за май месец цената на природния газ, тази, която е регулирана и се определя от КЕВА, ще бъде по-висока от тази, която е на борсата в
Нидерландия. Добре, тая сделка, която предизвика и Балкан. парламентарна комисия, девалвация на парламентарните комисии и за Лукойл, и за тръбата, която минава през България, и за договора с турската фирма. Президента каза, че договорът е добре сключен, защото той предвижда големи количества газ, които ние да можем да препродаваме в Европа. Другите обаче управляващи са против. Искат разваляне на договора, дори неустойки да си платим. Договорът е спорен и той няма как да бъде развален без да се платят санкции. Може да бъде предоговорен, но това изцяло зависи и от срещната страна. Ако за нея е изгоден, то очевидно е изгоден за нея, защо да го предоговаря? За да се минимизират загубите и щетите от този договор, трябва да има Булгаргаз много по-активна търговска политика, да се ситуира на пазара като търговец и като плаща и без това тая такса за пренос, поне да пренася нещо, за да се покрият разходите с пари на клиентите. А сроковете, които сме обещали за въглищните ни централи? Сроковете са обвързани с изграждането на нови базови мощности, които има консенсус за това да бъдат ядрени, 2 блока по 1200 мегавата. Но така напрегнатите и оптимистични срокове за тях са 35-38. Т.е. към тая година, при условие, че бъдат изградени тези блокове, може да се затварят въглищните. Чехите декласираха Уестингхаус по две причини – техническа ненадежност и висока цена. Те, доколкото знам, не приеха и горивото на Уестингхаус, но тук парламента със свое решение с голямо мнозинство предопредели тази технология. А допустимо ли е парламента, който е некомпетентен да работи като фирма? Ние сега с един швейцарски институт подготвяме една такава кръгла маса за ограничаване на корупцията и там колегите твърдят, че и ние сме съгласни с това, че сигурен белег за корупционна практика е обществена поръчка с един участник. Всъщност случая с Уестингхаус е такъв. Участник е един. Ама така и за военната техника от щатите. Чехите имаха 4 или 5 и оставиха 3, а ние имаме един участник. При всички случаи състезанието ражда по-добри условия на сделката. Сега за мен не е много ясно как ние, като сме избрали доставчика на оборудване, избрали сме изпълнителя, как ще договорим с тях те първа и цени и срокове за изпълнение. Нека да повторим и нека зрителите да запомнят тези числа и да държат сметка на управниците. Числата, които са артикулирани при започване на тази сделка, на изграждане на тези блокове, са до 7 милиарда долара за енергоблок, което ще позволи цената на произвежданата електроенергия от тези нови ядрени мощности да бъде 65 евро за мегаватт час. За след колко години говорим? Говорим за 35-та година, първия блок и 38-та. А препоръката да актуализираме бюджет 2024, пак от международните финансови институции? Много е вероятно да се стигне до актуализация. Ние при приемането на бюджета, всъщност ние не го подкрепихме. АИКБ не го подкрепи в Тристранния съвет, защото за нас той е нереален. Твърде оптимистични са приходите и ръста изобщо на брутния вътрешен продукт, който е заложен. Между прочим, всяка следваща прогноза, която идва, е в посока на нашата прогноза, която направихме тогава. А тя е за ръст на БВП от порядъка на 1,5-2%. Нашия бюджет е заложен от 3,2%. От партийните програми сега за изборите, които предстоят, харесвате ли някоя? Аз не знам програма, която да включва
Индустриално, промишлено, научно, образование. Включват ги като общи шаблонни фрази. Всъщност ние още не сме видяли предизборни програми. Вероятно ще направим такива срещи ще поканим, ако се отзоват, ще направим такива срещи с партиите и коалициите, които социолозите им дават повече от 4%, т.е. които ще участват в следващия парламент. На тези срещи ние всъщност като говорители на бизнеса, на предприемачите, на работодателите представяме нашите виждания за ускоряване на икономическото развитие, за насърчаване на инвестициите, и в материални активи, и в човешки ресурси. Проблема с човешките ресурси се задълбочава. Желая ви успех и бъдете активната страна, защото партиите едва ли ще ви потърсят. Ние ги каним, в повечето случаи те се отзовават. Благодаря за днешното участие. Уважаеми зрители, разговаряхме доста по широката тема. Образование, наука, демография, бюджет с инженер Васил Велев, председател на Асоциацията на индустриалния капитал и още много функции, свързани с обществената му дейност. Не стигнахме до фондация Еврика, насочена към децата и младежта и научно-техническо развитие. Аз завършвам винаги с това предаване с цитат. Този път избрах Хърбърт Спенсър, английски социолог около 1900 година. Няма такава политическа алхимия, посредством която да се получи златно поведение от уловни инстинкти. Хайде да се научим да разпознаваме хората с уловни инстинкти. Поне за тези избори, които идват. До нови срещи, уважаеми зрители.